Здравейте! Ще започнем една серия от информационни видеа, свързани с това какво представлява нашето тяло и как ние да се грижим по-ефективно за него. Първата тема, която ще разгледаме тук, е нещо, което не се обръща особено много внимание, и това е мускулите на гърлото. Те осъществяват двигателна функция, но и помощна за дихателния акт. Когато ние сме седнали и прегърбени, не позволяваме диафрагмата да работи и те започват да имат някакво участие. Следствие на което изпадат за спазъм и напрежение и започват да дърпат врата. Ние сега ще се опитаме да неутрализираме това нещо с едно много простичко упражнение. За целта трябва първо да седнем удобно, изпъчваме гърдите. Това движение позволява гърдните мускули да се разтегнат, раменете да отидат на мястото си и да имаме по-добро вдишване. Вдишваме и на издишане хубаво разтягаме гърлото и се стремим брадичката да отиде към тавана. Много е важно зъбите да са прибрани, не стиснати. Задържаме 3-4 секунди, вдишваме дълбоко, издишаме и на издишане отпускаме тила. Това може да го изпълним 10-15 пъти, 3-4 повторения. Очаквайте още. Благодаря ви.